поредица от безплатни семинари регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна се присъединява към инициативите, организирани по време на Европейската седмица на кодирането. До 23 октомври специалисти от обществената библиотека по един интересен и забавен начин ще помогнат на децата във Варна и в още 10 български града да направят своите първи стъпки в програмирането. Повече за тази инициатива и какво предстои да се случи по време на нея, ще ни разкаже госпожа Кристияна Димчева от регионалната библиотека Пенчо Славейков. Тя вече е тук в студиото. Добро утро, госпожо Димчева. Здравейте. Европейската седмица на кодирането вече започна. Разкажете ни как се включва регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Европейската седмица на програмирането е от 15 до 23 октомври и в нея нашата библиотека, като една част от 10-те български библиотеки, ще се опита да покаже, да разкрие тайните на програмирането и началните стъпки на нашите малки читатели, защото ние сме се обърнали към тях, за да направят първите си стъпки, те самите да научат един робот на различни неща, какво може да прави. Ще им гостува всъщност едно малко роботче, наричат го роботчето Финч, за нашите малки приятели. Ще кажа, че това е една птиче с разперили крила, с човка, която те могат да накарат да си смени цвета, могат да го накарат различни неща, тъй като аз видях какво може да прави робота Финч, ако ти самия му зададеш като задание. Мога да кажа, че той се страхува от тъмното и се оплаква. Едновременно с това се радва, когато светлината светне. Само чужди чувства човешките емоции, така да кажем. Да, особено когато едно дете е само в къщи и с тази светлина, това са съвсем аналогични чувства. Може да си сменя цвета, може да танцува и още други интересни неща. Но предполагам, че вие сте виждали различните роботизирани играчки, които нашите деца, с които даряваме нашите деца. Ето това е опита ни да покажем какво стои зад това една играчка да се движи, да говори, да прави определени движения и как всъщност става. Тоест самите деца да се запознаят и то по доста атрактивен и забавен за тях. Да, да разберат фокуса, който, как се прави този фокус. Къде ще се провеждат курсовете по програмиране и как може да се запишат децата, които желаят? На сайта, на страницата на нашата библиотека има точно описани датите, часовете, кога и как ще се провеждат. Те са едночасови, една голяма кампания в целия град. Днеска нашите колеги ще гостуват в Аспарухово. На 20 октомври вашите зрители и наши читатели могат да запишат детето за курса, който е от 11 до 12 часа и могат да проверят има ли места, могат ли да се включат и да присъстват, да се научат, да видят как става тази магия. Всъщност, нашите колеги работят с един облекчен модул за програмиране, който те показват на децата, създават възможност децата да работят, как да създадат такава програма. Това наистина е една популяризираща кампания с, предполагам, много добър успех, защото наблюдаваме опитите, които направихме. Има ли възрастово ограничение? Колко години могат да се записват деца? Да, изцяло е насочено към възрастта от 3 до 6 клас, но тези стъпки са интересни за всяко дете и за всяко пораснало дете. Независимо от това как ние гледаме на този процес, той ни въвежда към друго отношение към света, друго мислене. Нашата библиотека отдавна работи и се стреми и като технологиите да бъдат част от самата нея. Затова включването
В тази седмица на програмирането, организирана от глобални библиотеки и от, с помощта на посолството на САЩ, в всичките тези градове, е само част от включването на онези 1000 библиотеки в предоставянето на ИКТ достъп в България. А може ли по-малки деца да се записват? Тоест, казват ограничение от 3 до 6 клас, но със сигурност и за по-малките това би представляло интерес. Ами, ние имаме най-различни инициативи, така че по-малките деца, ако дойдат в библиотеката в отдел изкуство и американската читалня, могат да видят компютъра, с който учат, се учат езици, могат да видят различни други игри, с които пак така човек се отваря големия свят от една страна на техниката, от друга страна на книгата. Има ли интерес така, записвания до момента? Има интерес, защото те са 7. От тези 7 вече има един, в който е възможно да бъдат включени децата. Ние не за първи път провеждаме такива идеи. Но работа Финч за първи път е при нас. Това е наистина желанието библиотеката не просто да покаже словото, а да бъде част от изграждането на това, което книгите разказват. Защото в моето детство ние четяхме за аз роботът, а сега децата сега направо програмират. Да, директно да програмират този робот. Кой ще провежда самите курсове по програмиране? Библиотечните специалисти, които са запознати и подготвени с тази задача. Нашите колеги от IT отдела също. Така че има кой да води децата в това приключение. Как се отразява на развитието на библиотечното дело, специално във Варна, на влизането на все по-нови и нови така, информационни технологии? Няма по-хубаво нещо, което да мога да кажа за развитието на библиотеката от това, че ние сме една съвременна библиотека. Ние предлагаме 24 часа достъп до нашия каталог на книгите. Една от първите библиотеки в България, която направи това. И читателите могат да видят това, което търсят, дали го има, дали го няма, да дадат заявка онлайн, да им спестим време. Сега по-близко до читателите с услугите си, свързани с новите технологии, е услугата, която предоставихме през месец март. Това е самостоятелното връщане и вземане на книги. Ако е натоварено самостоятелното вземане на книги, когато вие само ще подадете книгата, ще си я запишете на картона и ще ви спести времето, което и нервите, които човек може да има, ако бърза, ако желая сам да бъде самостоятелен в този си избор, както и връщането на книги, което е много удачна форма и за много млади хора, и особено за работещия човек, който просто минава през библиотеката, оставя и неговия ден продължава. Нека не забравяме, че Варненската библиотека създаде Варненска дигитална библиотека. Това са варненските вестници от 1888 година. Ето сега ние сме стигнали до 20-те години изцяло, а някои от вестниците, тъй като продължават във времето, сме разкрили до 44-та година. Там може да видите и образите на старите варненци. Наистина е интересно. Обичат ли хората да четат? Продължават ли да обичат да четат книги, въпреки нали, навлизането на тези нови технологии? Това са неща, които само се допълват. Обърнали ли сте внимание как компютърните специалисти обичат да четат книги? Да, хората продължават да четат книги и за всеки има различна книга. Няма да кажа, че едни книги са по-добри от други, защото всяка от тях е прозорец, в който
намираш отговор на въпросите, които теб те вълнуват. Тоест вече индивидуално се според предпочитанията на хората. Разбира се. Затова и един читател, ако отвори една книга и в момента, в който той започне да я чете, не усети онова, което ние наричаме тръпка от четенето, той може да я затвори, да потърси друга. Не е дошло времето, не е дошло времето, в което той да чете тази книга. Тя самата ще го намери, когато дойде време. Какви други инициативи предвиждате за бъдеще? Регионалната библиотека? Библиотеката има един много пълен календар. В момента ние предлагаме различни неща, идеи, свързани с четенето. Първо, защото нашите деца, аз го казах нашите деца, нашите читатели, които идват в библиотеката, четат. Интересуват се и обичат да разговарят помежду си. Една много традиционна вече форма, която продължава във времето и се прави, и се движи от деца, е клуб Дейли Потър. Едновременно с това ще отбележат и тя вече беше вчера или предния ден, 90-годишната на Мечо Пух, с изложба с различни негови издания. А в нашата основна сграда стоят 100 плаката от 100 години библиотечно дело и 100 години насърчаване на четенето. Чудесно, наистина. Аз ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви успех в начинанията за напред. Както разбрахме, скъпи зрители, от госпожа Кристияна Димчева от регионалната библиотека Пенчо Славейков, която се включва в инициативите по повод Европейската седмица на кодирането, специални курсове по програмиране с изключително атрактивният робот Финч, който представлява една птица, както разбрахме от госпожа Димчева, и ще бъде изключително интересен за децата. Голям интерес, записвания на деца от 3 до 6 клас.